за юбилера специално! Jeszcze raz to! En las cosas que firmas y la barbarli. И така, надяваме се, че рожденника си пожела нещо, което ще го радва за напред в годините. Да е жив и здрав. 156 години от днес нататък, без събота, без неделя. Също така да са живи и здрави неговата фамилия, неговите комши, неговите... Честито този ден, в който се е роден, живее живеем се в радост за приятелите наши, нека вдигнем тежки чаши и живеем 100 години. Ще да бъде този ден, в който се е роден. За Паржо малко се задълняват с отварянето му, да видим да не е само кутия. Заповядай, Наско, да си го ползва със здраве. Живи и здрави! Браво! Всички гости, те също му го пожелават. Още поне 2 пъти по толкова. Да бъде жив и здрав с цялата си фамилия, цялото семейство и да има хора около него да го уважават и така. Наско, заповядай, елате при мене. Айде, очакваме един кичек, специално за Паржо.